Малина Коритарска, вие ли сте? Да. Аз съм Жоро Игнатов от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Леля Вивеска Бренишка. Да. Тя твърди, че живеете в един двор с друга ваша Леля на 93 години, Дамяна, която системно убирате. Взимате и пенсията, също така сте и крали тока и водата. Това не е вярно. Ток, вярно, нямам. Вода, спряла съм. От кога нямате ток и вода? Ми има 2-3 години, може би. Стоите и на тъмно. А тя да каже какво прави в моя двор, без да ме няма. Без да ви няма, ми хареса. Да. Какво правите в нейния двор? Един път съм влезнала и съм ти взела на джака и съм го скрила там. Къде съм го скрила? Такова да ме викаш насам на там, защото си имаме неприятности. Какво е правила във вашия двор? Може би ви е чакала да се приберете. Да, си имаме неприятности, ти кажа. Иди, ма какво за вас разрушила, ма? Мазе там туалетната, там всичко. Какво се опитвате от мене, да кажете? Какво искаш да ти от мене, ма? Да ме викаш, имам съдебен спор. От да, какъв? Цяла България. Нема стане. Да, ма какво ще ме гледа, ма мен? Ти си алчна за мъй, за къща и за такова. Що не гледаш бабичката, ма? Иди я виж, че е заключена. Ти ги гледаш от зор, от тебе ги заключена. Видях 93-годишната Дамяна. Да. Наистина в окаяно положение възрастната жена. Нали я гледа?